Абе, кой Айде сега, пичай. Само не може. Иде на кожара, жената беше та. И кожара жена му беше там. Ама то... Дадоха на него. Ама... То, че иде ли полиция? А? Нема, молим те. Няма, ако говори, няма. Полиция нема. Андон че приказва сега све истина и честно. Така ли, Андон? А на кожара жена му, какво му сипаха? Айде сега. И сега... Той го да идем колко кила бакър вчера продал. Подаде ли бакър? Няма. Лателна, Няма. Сега за курбана кажеш, какво става сега? На кожара жена му сипаха ли ядре? Курбана беше ли сега хубаво? Мазно ли беше, маслена ли беше, кокъл, имаше месо? Курбана... Или повече вода и Господ кокъл? Господ вода. Господ вода, Днеска викам, Боже Господа, не черен пепер, викам, ситна има вътре курбана, не фасол има. И басулева. Той ден е курбана става с фасол. Става, картофи става. Фасол, картоф малко, малко салам. Кремиш. Значи курбаните стават богатско. Богат. Богатско. Така ли? той разбира български. Черна... Да, много добре. Само молим те, не мога да гадира сега. Знае. Пошто аз гарантирам ти, нищо не прави. Айде пий по едно кафе тогава, айде. Айде. Да. Молим те, Андон, Горика прави що искаш, ама Андон не. А Андон той е мой човек. Горика го караха там на бараките. Андон слушай про космокачка. Проскумкачка. Автобуса къде отива? Автобус. Автобуса къде отива? Автобус. Царагора. Радно. Помниш? Пловдив отива, София отива, Варна. Да, ама автобуса къде отива? Автобуса. Я сега, моята къла, ако я тървам тука, Вие, че се побъркате. мой да четеме колко села има. Да, точно. Колко села има? Колко села? Аз една книжка читал съм, много села има. Браво. Ама колко села имаме? Я кажа, ние не знаеме. 7-8 села трябва да има. Колко села? 7-8. Брой го от тука па до край. Половин час ги читал съм те селата. Айде, Ама запиши ги хубаво да е. читай. Колко села има? Аз не Не знам. сега. Айде, кажи. Той ще ги брои сега. Бяларка. Да, така. Бяларка. Да, Бяларка. Бодоро. да, Бодоро. Хаско. да. Голямо село е. Зето. Кой? Пловдив. Зето. Зетово. Селата. Добро. Стара Загора. Да. Той е голямо село. Ямбол. Мамо, па... Той знае, моите не мога да ги... Книжката ги... Не мога да Четал, случва да четал. ги... Той ги четал на книжката. Карджало. Да. Черна гора. Тогото. Черна гора. Партизанен. Да. То там взет бе. Урзу. Да. Миро. Добре, колко прикива до там? Нали ги четал съм? Ама ти си ги четал, ама... Не, селата читал съм аз. Половин час. Да. Той ти ги причитал. Булзен. Да. Булзен. Линия варам да geçemez bu canım. Чешмендуро. Къде си отишъл сега? И то го знаеш.